Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Последен ден от акцията на Пътна полиция, която следи освен за поведението на водачите, на пешеходци и велосипедисти. Най-честите нарушения са свързани с техническата неисправност на автомобилите и нарушаване на правилата за движение от страна на пешеходците. От началото на месеца до 28 септември, т.е. само за 28 дни, на територията на страната са установени повече от 150 800 нарушения, които изразени в фишове, например, представляват повече от 57 600. Нарушенията за скорост са повече от 74 000 и съответно с актове са установени нарушения на повече от 19 100 нарушители. Огнище на COVID-19 в хоспис в Търговище. Общо 29 души са диагностицирани с коронавирус. Останалите са под карантина, консултирани са с инфекционист, който е назначил профилактична терапия, въпреки че те не проявяват характерните за заразата симптоми. Двама ученици от града също са дали положителни резултати за коронавирус. Състоянието им е добро. Вчера имаме вече две лица, които са двама ученика, които са с COVID-19, един 6-ти клас и един 9-ти клас от първо СОУ и основно училище Христо Ботев. Едното дете дори имало температура, 3 дни е било лекуван, след което симптомите ги няма, но в предвид това, че родителите му издадаха положителни за COVID и двамата, решихме да го изследваме детето. То в момента е изолирано вкъщи и вчера се получи положителен резултат, като са наложени съответно мерките за дистанционна форма на обучение в класа. Другото дете също е в добро състояние, няма оплакване към момента. И към данните за разпространението на коронавируса, които следим, 276 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 4736 PCR теста през последното денонощие, което означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Излекувани са 150 души, общо 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. 6 души са починали, сочат данните на единния информационен портал към полунощ. Най-много нови случаи има в София 52 и Благоевград 49. А в Народното събрание днес разглеждат ветото на президента върху текстовете от закона за съдебната власт, които дават право на магистратите от Висшия съдебен съвет да се връщат в системата на по-висока позиция. Президентът върна текстовете за преразглеждане с мотива, че така не се поставя ясна граница между законодателната и съдебната власт с раздаването на така наречените кариерни бонуси. Миналата седмица в правната комисия ветото на президента беше преодоляно. След напускането на 6 депутати от БСП вчера, Народното събрание ще започне работа с променена конфигурация. Лало Кирилов, Димитър Стоянов, Георги Андреев, Николай Иванов, Красимир Янков и Валери Жаблянов стават независими. В парламентарната група на БСП остават 72 народни представители. Европейската комисия ще представи днес докладите по новия механизъм за върховенството на закона във всички държави членки. Новият инструмент на Брюксел заменя докладите по механизма за сътрудничество и проверка, които засягаха само България и Румъния. Освен въпросите, свързани с върховенството на закона и отношенията между институциите, новият механизъм ще наблюдава и състоянието на медиите и свободата на словото в държавите членки. Докладите ще бъдат представени от еврокомисаря по правосъдието Дидие Рейдърс и от заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова. Вчера унгарският премиер Виктор Орбан поиска оставката на Юрова заради неуважителни, по думите му, изказвания по адрес на страната му. Говорител на Еврокомисията обаче заяви, че фон дер Лайен има пълно доверие в Юрова. В Кливланд се проведе първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Двамата влязоха в спор за Върховния съд и здравното осигуряване в Съединените американски щати. Кандидатите за Белия дом размениха остри реплики по въпроси като икономиката и расизма. В самото начало на дебата беше засегната и темата за COVID-19. Според президента, действията срещу вируса са предотвратили повече жертви в страната, на което кандидатът на демократите се обърна към зрителите с въпрос дали вярват на тези думи. Телевизионният дебат беше с продължителност 90 минути, с ограничено присъствие на публика и водещ журналистът от Fox News Крис Уолас. Пороен дъжд и силна градушка паднаха над Истанбул. Някои улици в турския мегаполис са се наводнили.
И това е довело до големи задръствания. Има повредени автомобили от падналата градушка. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, можем ли да очакваме такива аномалии във времето и у нас през следващите 24 часа? Не, в никакъв случай, дори не през следващите 24, а и в близките няколко дни такива явления не се очакват. Действително ще превали днес на места в северозападните райони. Акцента обаче ще бъде много силния вятър, който предстои в страната. Да чуем подробностите. Добро утро! Сравнително хладен и много ветрови ден ни очаква с максимални температури между 18 и 23 градуса. В София 2,17. Ще бъде предимно слънчево с превалявания в северо-западните райони от страната. Ще духа умерен в Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина, временно силен северо-западен вятър. Предупреждение от първа степен, код жълто за опасно силни пориви със скорост до около 90 км в час е обявено в много области от страната. Ветровито ще бъде и на морския бряг. Ще духа умерен, по северното крайбрежие временно силен, северо-западен вятър. Облачността ще е променлива, а максималните температури между 20 и 23 градуса. Температурата на морската вода е около 24-25. Вълнението на морето ще бъде слабо. В планините по-значителна облачност ще има в западната част на Стара планина и на места там ще превали дъжд. Над 1900 метра слаб сняг. Максималните температури по високите върхове ще са около градус под нулата. В планинските курорти ще са от 4 градуса на Алеко, 11 в Боровец и Пампорово, до около 18 градуса в Банско и Добринище. Ще духа умерен и силен вятър от запад-северо-запад. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.